Само не изтръпвайте, не рипайте, не заставайте на ногти. Насе, дърти ананасе. Много е хубаво да тръгнеш още в петък за риба. Благодаря. Какво може да иска повече един рибар? Освен това прекрасно място. Намираме се, ако се чува въобще, се намираме до Биволаре. Тътево симфония на реката, това е едно старо корито. Ето откъде извира тази зелена бира. Шегувам се. Това е едно старо корито на реката, Биволаре. Много е добро мястото. Просто е вампирясалата ръка на отдавеното дете мина. Като казах мина, имах предвид мина. Не така, дето гърми. Нито телефона, който ми звъни. Нито лора. А тиквата. Това е тиква, не е като мен. Но още един път да видим великолепната река. Чуете и трактора, който бъзди. Оправят коритото, браво на местната управа. Няма да има наводнение. Телефона нека си звъни, а след малко аз ще бъда там. Там лодка. И ето само да посоча и за да играе рибата там. Бърже да отивам аз и да фърлям въдицата. Ето го и Биволаре. Сега ще направим метла, както казват операторите. Бърза метла и ще ви покажа останките от един неблагоразумен рибар. Ето ги. Този неблагоразумен рибар е излязла на кондата от Биволаре и го е изяла. А както се разбрахме, ние отиваме там. Така сме малко като 3D игричка екшън. Пръчката напред и... Както се вижда, уважаващия себе си рибар се държи безотговорно. Той не вдига телефона, ако звъни жена му, респективно гаджето му, и казва: не те чух, мила. Защото телефона беше в джипа. Какви хубави цветя. Сега ще ви покажа цветята. Ето ги и цветята. На буклук. Нещо подскочи там. Не знам дали се видя. Не кълве, па спре. Но... Не кълве, па спре. Червото къде се закачи по мен. И то багер не спре да ручи цял ден. Не кълве, па спре. Не кълве, па спре. Не кълве, па спре. Не кълве, па после спре. Пролетта се пука. Я съм малокембу. Териер. А хората от Биволаре, дали като ме гледат така, си говоря самичък с предметите? И нашето ново предаване. Бон апети! И нашето ново предаване. Бон апети! Ама верно, хората от селото, като ме гледат как си говоря с предметите сам, дали ме мислят за... Сигурно си мислят, че като си манем очилата им... И едното оди нагоре-надолу. Весело гледа...